Тогава бях казармата, е, оня ден. Но искам да ви представя така, заговори и тя за ковида, за тези неща, които се случват. Но пък искам да ви кажа какво предвиждат, че ще се случи 2021. Нищо съществено няма да се случи. Вижте какво клипче се появява в 2021. Живота през 2021. Нещата се промениха. Обаче, с другата седмица ще ви взема на вас такива и тук. Ама това е антиутопия. И то много преди ковида. Не, не, това е антиутопия, като... Дарко. Аз не вярвам, че нещата отиват към добре. Да, така е. С ваксинки, че... Ама искам някаква дизайнерска топка за теб, Криси. Топка с перли, аз, примерно. Аз топка някаква няма за... да вляза. Аз да кажа, още преди 10 не. Години за инерчето беше с такава топка на морето, така че много да ми се хвалят, че са открили Америка. Вижте сега обаче, ето този момент, само секунда, сега ще дойде. Сега, ето, хоп! Вижте, тя е сама в леглото. Виждате ли това самотяване, как сте тази топка? Сама в леглото, па и в топка. А като правите, като правите любов, и двамата ли влизат в топката? Не, само малко отварят ципа. Аз не съм съгласен с такова поведение. Всеки сам си носи топките. Добре, аз едни други балони ще ви разкажа. И едно друг вид възможност за усамотение. Не, не други топки. Юлка, други балони. Сега ще ги видите далеч по-красиви, далеч по-романтични. Да, няма как да се срещнеш толкова близко с човека от другия балон. Но искам да ви покажа една романтика, една красота. Нещо, което, както знаете, повече от 200, даже може би вече и 300 години хората практикуват. Летат с такъв тип балони. Всъщност, първия полет с човека е извършен 1743 година. Преди това са качвали патици, овце и така нататък, различни животни, явно с които по-лесно са се сбогували така и са ги жертвали. Но така нещата ескалират. Виждате вече в каква красота са преминали, в различните краища на света, Криси. С различни изображения. Да. Това е друго. Това е съвсем друго. Да, точно това ми харесва. Едно от мечтите ми като дете беше така наречения леглолет на Пипи Дългото чорапче. Едно легло с един балон отгоре и те пътуваха с това леглолет навсякъде. Ама много са симпатични. Много, да. Много. Това като нещо като Дисниленд, така ми казваш. Аз колко съм седял на килима вкъщи, чакайки го да полети, ама... Аладине, Аладине... Някой летял ли е с балон от вас? Аз никога не съм летял. И аз не съм. Никой. Аз само в мечтите си. Показвали сме и сме снимали в предаването и сме разказвали много. Ясно, но Кападокия е било много добро място за летене с балони, така че... Еми, още записвам и това място. Аз съм летял с балон, пиеса на Радичков. Вече станаха. Тази пиеса ми е любима. Да видите, ние сме гледали привързани балони, но аз сега...